Благодаря. Здравейте. Изключително съм благодарен на TEDx за възможността да говоря днес пред толкова много млади и будни хора, каквито вярвам, че сте. Първо искам да ви споделя, че аз наистина първоначално, като приех поканата, не бях достатъчно добре запознат с обществената информационна значимост на платформата и след като разгледах доста лекции и прочетах, нали, за нейната същност, леко така се притесних. Сега се притеснявам още повече, като говоря пред вас. Но реших да приема това предизвикателство, тъй като за мен това е много важно за моето развитие и също така бих искал да споделя някои свои мисли с вас днес. Надявам се да нямате нищо против. Така. Значи, темата, която аз съм избрал, наистина е доста абстрактна и всеобхватна и нямах достатъчно време да се подготвя за нея. Но реших да бъда просто така максимално естествен и да дам пример с собственото си професионално и личностно развитие, което мисля, че така успях да го преживея по успешен начин до момента и да извадя някакви поуки за себе си, които се надявам да са правилни. Именно те всъщност са причината да избера темата индивид, вяра, баланс. Тъй като доста дълго време аз се занимавах с най-различни неща, в стремежа си да успея, да се развия, да намеря свой път, който да следвам. И така стигнах до един момент, в който просто вече бях страшно изморен от работа. И тогава си дойде за пореден път братовчет ми от Германия с една негова идея за марка дрехи, която представя неговите дизайни, които са доста интересен артворк. И аз тогава изобщо, нали, не бях в тази сфера. Въобще не ми беше ясно, нали, в какво се забърквам. Но реших, просто като слушах неговите разкази за неговата идея, бях много ентусиазиран от начина, по който ми ги обясняваше. Усетих дълбоко в себе си, че всъщност това е неговата мечта. Това е нещо, което той днес не иска да реализира. И така установих, че аз всъщност нямам такава мечта. Аз просто съм се вглъбил в работата като работа и съм забравил някакси да погледна в своята индивидуалност, да развивам и да се превърна, нали, в една развита личност. И затова реших тогава да го последвам безрезервно и да вложа максимално усилия в това той да реализира този свой продукт. Тъй като наистина идеята му е да представя неща, които са добри за хората. И просто моите възможности тогава се оказаха твърде малко за това, което се занимавах, тъй като тогава се занимавах с земеделие, програмата Млад фермер. Но в последствие осъзнах, че там нещата са безвъзвратно облечени, тъй като политическото положение, положение в нашата страна не дава реално възможност на хората да се развиват примерно в един такъв бизнес, тъй като той е доста важен за развитието на нашата страна. И просто някакси ми дотегна от това и реших да се откажа и да го последвам изцяло него. Но въпреки това, междувременно, докато се случваха тези неща, ние допуснахме доста грешки и бяхме докарали фирмата до положение на фалит, тъй като не бяхме подготвени първоначално да се занимаваме с това. И в този момент аз трябваше наистина да реша да се откажа от новото и да продължа с другото. И тъй като вече знаех, че аз нямам в момента мечта, която следвам, реших да последвам чужда мечта, да превърна в собствена, в наша обща и да се трудя максимално много за нея. И така аз реших да се отдам изцяло на процеса да открия своята индивидуалност, своята личност и бях изключил всички варианти, в които просто да преследвам нещо просто заради това, че то е интересно, без да го усещам вътрешно в себе си. И работейки заедно с братовчет ми по тази идея, аз неусетно достигнах до идеята за фестивал, с който се занимавам в момента. Тъй като исках да измисля нещо, което да е добро за хората, добро за бизнеса, добро за всички, понеже в момента реално в страната малко такива неща се случват. И вече в процеса, в който всичко беше започнал, аз изведнъж неусетно усетих в една от вечерите, в които разсъждавах, че аз реално, работейки неусилено по нещо чуждо и загърбил
нали, своите конкретни мисли. Аз съм достигнал без да усетя до своята мечта, която дори съм успял и да изпълня и съм изключително благодарен за което. Това беше момента, в който аз разбрах, че не съм вече просто един обикновен индивид, който работи неуморно, неусетно всеки ден, както всички правим. Аз успях наистина да реализирам нещо смислено. Затова индивидът е основа на моята тема, тъй като темата изисква да представя моята проекция на тези три точки, тъй като в момента не съм се подготвил с много факти по тях, ще ви ги изложа чисто така човешки през моята призма. Индивидът, това е човекът, който... Малко я се притесних тук, така се умотвам мисълта. Въобще дори не си ги поглеждам тези неща. Така. Индивидът, това е специфичен вид от човешкия... от всяко едно същество. Обаче ще трябва да погледна, защото позабравих. Благодаря. Да, така, да се върнем на темата. Индивидът сам по себе си, много е трудно между другото да измислиш някаква тема и после да я представиш по същия начин, по който си е измислил, тъй като веднага, нали, почва всичко да се променя в движение. Индивидът сам по себе си е носител на свойствата и качествата на съответния вид, както ние сме хора. И е много важно да отбележим, че за тези наши качества ние нямаме заслуга, в която ние сме ги развили умствено, а те са ни заложени генетично. Съответно, тези качества ние ги унаследяваме и получаваме уникалната възможност да ги развием по начина, по който ние преценим за добре. И именно това, което разказах първоначално, което май трябваше да ми е следващо, нали, в темата. Сега ще се опитам да го свържа. Именно това, което разказах до сега, исках да дам пример с това, че човек дори когато загуби, почва под краката си и примерно загуби своята индивидуалност на моменти, по-добре е да последва някой добър пример, който той е преценил и така той ще има възможността да отпусне ума, духа и състоянието си, да го предразположи за един момент, в който той ще е готов, нали, да вземе своя избор. Така че никой не трябва да се притеснява на колко години и дали все още е взел някакво решение за себе си, конкретно какво точно иска да прави. Защото ние така ли не, че го имаме заложено вътре в себе си, просто трябва да дойде момента, в който наистина да повярваме в нашите собствени възможности. А това обикновено отнема някакво време, при всеки различно. При мен от нея може би 6-7 години, нещо такова. Така че важното е наистина вярата да е една неизконна част от нашето ежедневие, каквато по принцип е по определение. И трябва всеки да се опита да повярва наистина в своите качества, да даде време да осъзнае точно какво иска да прави с живота си, а не да бърза да взима необмислени решения. Всеки трябва наистина да е спокоен и да има възможността да наистина да си даде времето, което му е необходимо. А балансът, това е нещо, което така или иначе ние също го притежаваме. Въпросът е, че това е нещо, което ние не трябва да го преследваме като крайна върхова точка, тъй като това може би е допустимо само за боговете, дори не съм сигурен за тях. Балансът е понятие, което ние трябва просто да го разберем и да се опитаме да разсъждаваме логически върху него всеки ден, когато се изправяме пред някакъв проблем. И тогава ще имаме възможността да намерим начин, по който да решаваме своите проблеми изключително по-лесно, като сме отпуснати, спокойни, вярвайки в своето състояние, вярвайки в своите мисли, чувства. И общо взето това е. Благодаря.